всъщност какво съм предвидил да представя. Първо, от какъв опит говоря, перспективно схващане за предприемачество, обхвата за предприемача, аксиоми за предприемача, 2+2 дали е 4 в предприемачеството, фаворизиране на някои качества за предприемача. Тук като разсъждавах, моето съзнание излезнаха 3 такива, които ще ви споделя и ще се опитам да ги представя през призмата на 2 примера. Един с работа с работна сила неквалифицирана, ниско квалифицирана и другия, който е контрастен с високо квалифицирани специалисти. Едното е в областта на земеделието, а другото в областта на софтуерното производство. Накрая някои наблюдения и ако няма предизвикателство, какво ще правим от тук нататък, така че накрая едно кратко предизвикателство в стил Жюл Верн, колкото си спомням това, което подготвих. Сега всъщност от каква позиция говоря, имам опит основно с микропредприятия. По закона за малки и средните предприятия, микропредприятие се нарича нещо, което участват до 10 работника и различни параметри, но най-общо, моя опит е в такива малки екипи. Всъщност, още както бях студент, лятото започнахме да развиваме бизнес, който е, смея да кажа, значителен в производство на зеленчук, на зърно, на фермерство, млечни продукти, натурални сокове. Някои от тях все още могат да се намерят в Пловдив, но няма да правим сега реклама. Във времето сме правили търговия и към момента също дистрибутираме в София и в Пловдив на по-малка степен натурални сокове. Още съм регистриран земеделски производител, но не знам до сега като че ли загубвам постепенно в това отношение. Нещо друго, което считам за една особена гордост, като бях студент в Велико Търновския университет като магистър, паралелно бях и учител в тамошната гимназия по електроника и така започна развиването на една школа по информатика. Впоследствие дълго време си писах дипломната работа, която беше с ръководител професор Крушков, светла му памет. И така пък се свързахме с Пловдивския университет. И междувременно, поради това дълго писане на дипломна работа почти 3 години, станах учител път в Димитровград, където съм родом, след което се преместих вече в Пловдив. Но тази школа паралелно се разви. Търново, Димитровград, Хасково, Пловдив в този период наистина имаше значителни успехи, ще кажа нещо за нея. И това, което съм работил в периоди, в които не съм бил толкова ангажиран в университета, е в малки екипи от 3-5 човека по основно имам познание в областта на потребителските интерфейси и за това също ще поговорим малко. Предприемачество, нарекал съм този слайд перспектива, защото едно такова, аз не съм чак толкова специалист да дефинирам предприемачество, стартъп, да влезем в специфичността на понятията, но едно класическо разбиране работа или бизнес процес, което предприема човек с цел добиване на доход и печалба. Като че ли не се искаше да добавя нещо в повече над това понятие и съм нарекал следващата точка културно схващане, т.е. предприемане на инициатива с цел лично развитие и създаване на обществено благо. Не непременно печалба, и като се поставим в някаква степен жизнения цикъл, най-общо, когато можем да го наречем идея, план, проект, реализация, продукт, печалба, в това културно схващане бихме могли да съпоставим продукт с резултат, който да е интелектуален, културен, обществен, а печалбата да е културна или обществена полза. Затова съм нарекал перспективно схващане. И сега, за да го надградя това, в някаква степен ще си послужа с областта на софтуера, по-големите проекти, има различни така наречени методологии, по които най-общо казвам има правила, по които хората се организират как да работят. И циклично се повтарят определен тип от дейности,
нали, с различен тип организация, но да кажем това са събиране на изисквания, планиране, проектиране, програмиране, тестване, внедряване и поддръжка на софтуера. Сега ползвам тези понятия, за да надградя, да кажа, че всъщност този жизнен цикъл е реализация между бизнес цел и краен продукт, които в много голяма степен касаят така наречените в нашата област тим лидери и менеджери, но предприемачът е нещо повече от това, от този цикъл. Нали, поне аз така го разглеждам. Предприемачът за мен е в приложен аспект откривател или изобретател. Тоест той е иноватор, който генерира идея, формулира бизнес план и цел и намира начин да я реализира. След което се ползва и дивиденти на своята реализация. Тоест има идея, това е по-важното за предприемача, и ползва дивидендите, докато реализацията на софтуера между тези две. И така, някои аксиоми, разбира се, аксиоми според моето разсъждение не е в аспекта на аксиома. Имаме бизнес, аксиоми за предизвикателство за предприемача. Бизнес идея, подготовка, проучване на проект, изисквания, обхват, дейности, график, бюджет, разход, екип, рискове, качество, печалба и така нататък. Има готови такива системи от начин на организиране на едно такова начинание. Разбира се, това не е задължително, в софтуера ги наричат методологии, може човек сам да се създаде своята организация, но тъй иначе трябва да следи някакви такива по-важни параметри, от които са бюджета, графика, екипа, с който се работи, обхвата, който е. Това е много важно да се следи, за да не се изгуби човек в опита си да се реализира. Или както казва един гуру в областта на проектирането на софтуер, Мартин Фауър се казва, когато започнете една такава реализация, не се губете. И за да не се изгуби човек, му е необходимо точно тези по-основни параметри да ги следи. Сега, разглеждайки една такава пътека, един такъв път на предприемача, си зададах въпроса, той променя ли възгледите си в резултат на своето начинание, в резултат на предприемачеството. Тоест, когато успее да реализира своята идея, той успява ли да, т.е. нещо провокира ли да промени своите възгледи. И моята гледна точка е, че това е така. Предприемачът променя възгледите си и в последствие тези променени възгледи всъщност влияят на средата около него, на действителността и обстоятелствата, и той започва да гледа по различен начин на професията си, отношението към работата, колеги, познати, служители, оценява чуждите постижения, културния принос и така нататък. И дори за да мога да влезна в нещо, което е малко предизвикателно и научно, съм си послужил с един такъв пример. 2+2 4 е. Тук ще кажа една история преди. Когато бях учител и имахме школа по информатика, един от учениците, които така водих на състезание, в едно от състезанията, ми попита: господине, по-сигурно е, че има Бог, отколкото 2+2 е 4. Това ми направи много силно впечатление. Всъщност този ученик, това момче, впоследствие стана много успял бизнесмен, дори в момента е, да не се ползваме с престижа му, министър на електронното управление. Дали 2+2 е 4, от него време се замислям и тогава му отговорих като рефлекс последния начин. Божидар е дори една теорема за позиционната бройна система, казва, че да погледнем в компютрите, там няма 2, да погледнем основа 3, там ще видим, че 2+2 е 11, но 11 е нещо различно от това, което ние разбираме като 11 при основа 10. Тоест, нашите представи за онова, което ни заобикаля, в случая давам за пример цифрите, всъщност ни изграждат светогледа и мирогледа, в който живеем. И впрочем, за да не бъде така това дали са просто думи, или жонглираме с тях, или имат така научна основа,
просто се опитали да стъпя на нещо здраво и съм си послужил с един пример. 1931 година един учен Курт Гьодел всъщност променя представите ни за математическата логика. Той формулира две теореми, които са, разбира се, много абстрактни и сложни. Аз ще спомена само тяхната интерпретация, но неговите теореми за неопределеността и противоречивостта всъщност казват, че всяко твърдение може да бъде доказано, но ако това може да бъде доказано, то и обратното на противоречивото може да бъде доказано. Всъщност той развива, нали, това и го доказва как става. Впоследствие, всъщност, последващата му теорема, пак интерпретацията казва, понятията пълнота, непротиворечивост, изчислимост с много сложно разбиране и това целта ни, но той казва, че във втората си теорема вече, че за теорията те съществува вярно твърдение, което не може да бъде доказано. Тоест съществува вярното твърдение, което не може да бъде доказано. И всъщност правя една аналогия с предприемача. В някакъв смисъл, често предприемача не може да докаже своя личен и обществен принос. Но той в рамките на своето начинание разбира, че неговата реализация знае, нали, че неговата реализация е полезна. Нали, и това не са просто думи. Така. Това беше нещо, което исках да отправя като провокация. Когато се опитах да фаворизирам кои са основните качества на предприемача, те може да са различни от моя опит. Изведах на преден план инициативност, решителност при непредвидени ситуации и лидерство чрез морал и етични ценности. През два примера в следващите 10 минути тези три качества ще се опитам да ги представя. Далеч на 1998-1999 година, докато бях студент, лятото си изкарвах прехраната с една такава инициатива, започнах в моето семейство, но всъщност аз бях основно човек, който я движеше. Това беше, ако тук прочета накратко, износ на продукция за Гърция, като средния добив, който очаквахме, около 80 тона за рамките на 2 месеца, като моята работа беше в това да контролирам по някакъв начин хора от ромски произход, 45-50 човека, които ние взаимно се обучавахме всъщност. Аз се учих от тяхната психология, те се учиха от моето, кажем, наставление или контролиране, или така, как да кажа, форма на това да изведем по-добра продукция. Няма да навлизам в строгостта на параметрите, по-скоро тук искам да кажа каква степен инициативността е важна. Това е първият пример с ниско квалифицирана работна ръка. Вторият пример е в областта на разработката на потребителски интерфейс, където интелектуалният труд е много по-висок. Тук опита ми, който имам, е в работа с, разбирайте, познати, 3-4 човека, които наемаме един проект и го развивам в рамките на 3-4 месеца. В областта на софтуерните проекти това се правят отчети по различни начини. Най-общо се отчита с човек от часа в рамките на деня, на седмицата, на месеца, според зависи вече от това каква е формата на организация. И през тези два примера искам да представя инициативността. Първият пример, договаряне на износна цена преди сезона, обработка на почва и ситва, намиране на работна ръка, ежедневно превозване на работници до и от полето, изкупуване на функции, ежедневно разплащане с всеки един работник, превозване на продукцията до хладилна база, защото пък банята не е траен продукт, трябва в рамките на 6-8 часа да бъде замразена. След това пък в рамките на седмицата да изнесем продукцията в чужбина. Всичко това, нали, беше в някаква степен едно начинание, което в това време беше доходоносно, много даже доходоносно. Вторият пример, тук ключовите отговорности, контрол на състояние на растението, защото ако бамята бъде оставена, не бъде събрана, за 3-4 дена тя почва много чушки да дава корена и вече ако не се обере, растението почва да се изтощава.
Тоест, ако оставиме определена област от полето ни обрана, всъщност тя на няколко дена свършва нейната плодоносност. Не може да се ползва зеленчука по-скоро, зеленчука. Така че контрол на състояние на растението, контрол на работника, на качеството и количество на продукция, контрол на финансовия поток и други отговорности. Втория пример е чисто така програмистка работа. Проектиране, програмиране, тестване, отчитане и интеграция. Тук същественото е да се разпределят хората ролите, да се определят задачите, да се види кой какви отговорности има в съответната роля, да се определят така наречените спринтове, т.е. етапите, на които се правят различни отчети и се съгласуват работата програмистите. И в някаква степен да се прави този, който ги ръководи инспекция, отчитане на напредъка и други подобни параметри. Това са в някаква степен по-основните отговорности. И сега на базата на това аз поставям един такъв въпрос: кой може да управлява бизнес процеса по реализация на такова начинание? И отговорът, който давам, е, че единствено предприемача с инициатива, подчертавам думата, предприемача с инициатива, няма кой да го замести. Ако него го няма, всичко ще увисне и няма да успее да се реализира. Казано идеалистично, ще ми позволите дори в някаква степен поетично, предприемачът е способен като композитор да подреди нотите, като диригент да следи и преживява работните процеси, наистина да ги преживява, оттам идва опита му, и като фотограф да следи цялата картина, да не изгуби фокус. Втория пример, решителност, ако нещо може да се обърка, казва Едвард Мартин. То задължително ще се обърка. Позволил съм си дори да добавя нещо в аспекта на тази ирония. Ако нещо ще се обърква, то ще се обърка по най-неприемливия начин. И сега тук, пак за тези два примера, които съм взел, ситуация, при която всъщност последните 2-3 години почти всички малки бизнесмени попаднаха, при която трябва да работят в условия, при което разхода е по-голям от това, което могат да спечелят. Продукцията с памета, обикновено в края на сезона, често се попада в такава ситуация, няма да обяснявам защо, но тогава трябва да се вземе решение, ситуацията е непредвидена. Дали ще се продължи да се работи, дали да се прекрати бизнеса, ако пък се прекрати, трудно е хората от ромски произход, ако ги загубите като работници, после не може да ги съберете. С други думи, решението е такова, че вие нямате яснота за последствията, но трябва да вземете решение. И след малко ще кажа няколко думи за това. Втория пример е това, в което съм попадал решително при непредвидени ситуации. Нали? При малки проекти, обикновено 3-4 човека, сроковете са по-кратки и в края на периода, кажем от втората половина към края на периода, е много трудно да заместите специалиста. Дори в някаква степен основният въпрос, който стои, ако сте 4 човека, дали да не си разпределите задачата помежду тримата останали, или да наемете друг четвърти човек. И се оказва действително не само по технически причини, по-скоро по такива психо-ментални, да го нарека, ще кажа нещо и по този повод, по-трудно е да се стиковате и да се наеми нов човек, отколкото да се разпределите и да работите малко повече. И в аспекта на тези такива непредвидени ситуации, тук поставям друг въпрос: кой участник в работните процеси може да прояви най-голяма предвидливост и отговорност за последствията при необходимост от решение с неясни параметри? Вие наистина не знаете какви ще са последствията. Нюх, интуиция и въпреки това няма гаранция. Нали? Тогава отговора, който давам, т.е. опита, който споделя, вече дълновидността на предприемача е най-голяма, защото познава задълбочено процесите и най-добре може да предвиди и поеме отговорност за последствията. Нали, за екипа, за служителя си, имиджово, за бизнеса изобщо. Нали, това е отговора, който давам при това, което се казва решителност при непредвидени ситуации.
И третото, което аз особено държа, когато се говори за лидерство, така го разглеждам, чрез морал и етични качества и ценности. Много може да се говори по тая тема, само две ще спомена. Едното е убеденост, откъде идва убедеността. Всъщност, за мен убедеността е качество на предвидливост, породено от добре обмислени сценарии на различни процеси. Поради което при критични ситуации и непланирани обстоятелства предприемача има план Б, т.е. неговият рефлекс не е инстинкт, то е познание, което той предварително е премислил. Един сценарий, втори сценарий, трети сценарий и има готови решения. Така може да въздейства в добрия смисъл на думата и да убеждава и другите. Второто нещо, което говоря за лидерство чрез морални и етични качества и ценности, е доверието. Може би това е най-ценният капитал по отношение на екипната работа. И аз така мислих, в един момент толкова бях респектиран, че казах, няма да говоря. Просто ако го няма доверието, не може да стане една работа. И така, тук пък това, което задавам като въпрос е, кое е най-голямото богатство пред старта? Отговорът, който даваме, че проява на ценности, споделени в приложност с екип е най-ценният капитал. Тоест, това, което в движение, в хода сте научили един от друг. Няма го написано. То се предава просто. Това е, което мога да споделя по този въпрос. И сега вече вървяйте към края на своето изложение. Просто исках съвсем умишлено да съпоставя ниско квалифицираната работна ръка и по-високо интелектуалния работен капитал и някакви изводи, наблюдения съм ги нарекал тук да споделя. Една мисъл на професор Сава Гроздев в интервю, която преди време бях прочел, той казва така, че когато говоря за комбинативност, сигурно и ромчета, цитирал съм точно, биха били добри математици, защото те пък страшно бързо се справят с броението. И трябва да изподеля, че от моя опит, от взаимната работа, 2 месеца да работите с 45-50 човека, вие ставате, доста близки ставате. Действително личният пример, записал съм справедливо заплащане, равнопоставеност, дружелюбна комуникация, допускане на близост, ясна иерархичност на управление, т.е. кой взема решенията и други такива. Всъщност това споделяне като опит с хора, които са, разбирайте, това са хора без никакво образование. Много ми е трудно да ви кажа, дори преди 20 години в ромската мазала от Димитровград. Но вероятно те не са много, не са се развили толкова много поради различни причини, а може и да не е така. Но наблюдението, което оставаме, че действително по-важно като качество от ромите, при качество ромите, които са вследствие на споделена ценност и демонстриран пример в работата. Не е толкова проблем на форми и учебни програми, примера, който с тях сте споделили. Действително, те започват в някаква степен дори да ви копират и мен ме прави страшно впечатление как стават отговорни пред себе си. Много внимателно, аз съм бил хлапец, извинение, по 18, 19, 20 годишен. И до ден днешен, като го споделям, като картини ми се появява. Тоест, много ме е впечатляло това нещо, когато дадете добър пример на човек, който няма никакъв интелектуален капацитет. Те не са, някои от тях нямат средно образование, може би дори и основно. Почват да стават отговорни пред себе си. И може би това е една отправна точка, когато говорим за образование на тези етноси, че подобни форми са необходими. Не е учебници, програми и обучение. Пример. Втория пример, това, което като трудност съм срещнал, дори ще го прочета буквално, защото наистина сериозна трудност в това отношение съм срещал. Сега, житейската кариера на софтуерния програмист и инженер, той рано я започва и като че ли не е продължава толкова дълго. Това софтуерните специалисти в ранна житейска възраст придобиват високо самочувствие, дори студентите, които са по-добри и вече в магистратура с едно такова демонстрирано самочувствие и чувство на успех, което обаче не винаги
играе положителна роля в личностното развитие и особено в екипната работа. Сега, моето наблюдение е, че в някаква степен, колкото по-силно са развити интелектуалните способности, но не се споделени като ценности в екипа, толкова по-слаба е синергията в софтуерния екип. Тоест има някакъв тип търкане, което не е на ниво специалист, а на ниво междуособица. То е типично, вероятно, в много други области в нашите географски ширини. Нали, това е нещо, което считам да ви споделя. И с този последен слайд завършваме, че това е нещо, което е част от занаята ми и ще го споделя, защото макар и в стил Жюл Верн, както съм посочил тук, в предприемачеството много е полезно въображението и технологията. Сега, Жюл Верн, чели сме различни негови книги, той много често противоречи на науката. Така потърсих пример, за да съм по-подчертан в това отношение. Има една книга, в която пише как с оръдие изстрелва човека в орбита. До такава степен противоречи на науката. Но ние може да си позволим такова въображение. Може да си позволим такова въображение. Защото това, което пък не е въображение, ще ви споделя, защото съвсем скоро правя проучване, в областта на Human Computer Interaction, общуването човек-машина, т.е. проблема за потребителския интерфейс между човека и машината, между човека и компютъра, има 60-70 годишна история и има един значим преход. Интерфейсът се променя много, но един значим преход. Така наречения CLI, т.е. Command Line Interface, т.е. клавиатура, мишка, монитор, да го кажем, се промени на графичен потребителски интерфейс, т.е. на телефона, имаме тъчскрина. Това е единият значим преход. Вторият значим преход, който по-настояще се случва, е прехода, и аз предполагам, не мога да прогнозирам от 5 до 10 години със сигурност ще се случи, откъде твърдя нещо такова, първо да го кажа какво е. Това е прехода от тези предходни интерфейси, сега има много интерфейси. Жестов, виртуална реалност, добавена реалност, гласов интерфейс, професионално 4 от сетивата участват вече в интерфейс в машината. Но много активно се използва гласовия интерфейс, откъде да кажем да вземем това, което Google сочат на тяхния сайт, че 70% от заявките им при търсещата машина вече са на естествен език, не са от клавиатурата. Разбира се, няма да навлизам в... Има банкови институции, които вече се правят разплащане с такъв интерфейс. Той има два основни проблема, но няма да навлизаме в това, чувствителността на данните и точността. Но това са други въпроси. По-скоро, като казах, че трябва да си позволим въображение, искам да подчертая авангарда, това, което е Brainwave User Interface. И аз това така, бекграунд, не много смело го следил преди 25 години, когато IBM първи започнаха да развиват тая област, а в момента тя вече е реалност в определен етап се имплантират едни чипове в контакт с нервните окончания и благодарение на това, примерно, вече доста успешно изкуствен крайник се поставя. Но този така наречен авангард Brainwave UI вече дори без такива чипове може да се управляват машини. И аз тук съм посочил, можем да бъдем смели да помислим, че значими социални процеси не сме далеч от времето, когато само смисъл ще се управляват. И за да не съм голословен, едно клипче, докато се сменяме, може да го пуснете, това е минутка, на МИТ ЕДО, знаете, Масачузетския технологичен институт. И той не е толкова много от 2018, където това всъщност в тяхна лаборатория може и в наше след време да се случи. С това благодаря за вниманието. Бих казал само една дума, като предприемачи, може да минавате през множество комплексни задачи, за които няма написани книги. Ще се налага да учите движение, но пък тези уроки са безценни, защото знанието и опита не могат да бъдат закупени или спечелени. Те единствено могат да бъдат усвоени и приложени. Благодаря.
Благодаря за въпросите. Сега давам възможност за въпроси и дискусия. Уважаеми колеги, имате думата. Някой иска ли да сподели как разчетохте, как разбрахте това, което беше споделено? Беше изключително интересно, бих казала, от моята перспектива. И ефекта на синергията 2+2 е винаги много повече от 4. Чували ли сте за този ефект? Прилагали ли сте го? Някакви въпроси имате ли? Някой желая ли да има думата за изказване? Аз имам въпрос. Ако предприемача няма достатъчно рефлексия, т.е. към себе си да се учи от грешките си и от това, което казва, защото вие като изборите, всъщност казвате, че най-важното е да се учиш от грешките и да бъдеш рефлексиран. Какво би станало? Мисля, че бързо ще закъсна. Просто няма да е Да. Дали по-сериозния отговор няма как без да си в такъв процес на самообучение и да простираш. Аз не се приемам като човек с самочувствие в областта на бизнеса чак толкова, но си мисля, че просто това искам да кажа, в пазарната икономика ще бъдеш изяден, ако не се самообучаваш. По-добрия много бързо ще се появи и ще те изтласка. Така си мисля. Ако говорим за бизнес. А къде се научихте да бъдете? Как се научихте да бъдете? Да се учите от грешките си и да се учите непрекъснато. Това може би ще бъде най-голяма полза за останалите. Това е много интересен въпрос, как човек се научава. При всички положения, нещо лично го трябва да кажа, съм много самокритичен и аналитичен. Понеже съпругата ми е тук, ти няма да я кажа сега да каже. Нали, но при всички положения, може би, човек трябва да отделя значително време в това да гледа към себе си, да се поглежда в огледалото. В огледалото на най-различни, в огледалото с хората, които общуват, в огледалото с дали ми е било добре презентирано изказването, дали лекцията ми в други ден ще бъде добра. Такова огледало, аз си мисля. Може ли да кажеш в такъв случай социалните компетентности, т.е. рефлексивност и другите, излиза, че са едва ли много важни за предприемача, повече даже отколкото фактологичните знания? Мисля, че да, и в някаква степен с едно допълнение. Това, което казахме като въображение, т.е. да се мисли мащабно, защото човек може да рефлектира в себе си и да е затворен в някаква кутия. Трябва да е просто да мисли мащабно. Няма значение дали е успех. Ето, Жулберг го прави. Тук успеха не е съществен. Мисля си, че по-скоро да успее да се даде простор на мисълта, тогава е много ценно. Ако не си даде простор на тази мисъл, той ще е затворен в някаква своя стая. И аз имам въпрос и във връзка с въпросът на доцент Ангелова. Ако 2+2 не винаги е равно на 4, много често всеки от нас най-вероятно е чувал, че 2+2 в принцип е равно на 5, защото човек винаги трябва да има едно на ум. Според вас какво е това едно на ум, което предприемачът трябва да има винаги? Може би да е готов да тръгне с сандали. В някаква степен да изостава всичко, да има тая готовност, не да го прави. Просто способността да се разделя с себе си, с това, което е създал. Така си мисля, това е най-ценно.
другото... Има много други неща, но това е което ни има. Благодаря за интересна презентация. Един такъв въпрос, малко по-абстрактен, както се казва. Къде виждате тази война, която ще настъпи според мен, решението на тази война, социалната част и предприемачеството, развитието на социалните бази между хората и предприемачеството. Защото едно развитие на изкуствения интелект и последният пример, който дадахте, например, за софтуерните специалисти, е точно този тип война. Аз споделям това. Грубо. Да, иска да го речем, но да кажем борба на общности. Не знам, може би съм наивен идеалист, но в някаква степен бих тръгнал от там. Всевиждащото око на Толкин, това, което вижда навсякъде. Всъщност ние като култура го имаме при прабългарите в тангризма. Това го имаме в тангризма. Сега, завчера излезе едно изследване, паралели между България и Египет по канал 1 на по-предходния образователен министър и други новини. Той ми направи впечатление, видях вчера по новините и ще има премиера по канал 1, мисля, че Цария ходеше. Тази вечер, чудесно, стана дума да го изгледаме, но има и при тангризма, и в Египет, и при Толкин нещо, което е всевиждащо око и аз искам да го свържа с софтуера. Според мен ще има много сериозни трусове и битки, един бог знае как точно ще премине през тях. Може би съм наивен, но мисля, че софтуера в някаква степен, както сега, примерно детектора на лъжата, като станем, може да разправи анализ на мисловността, нали? Той е много съвършен, но в някаква степен софтуера, ако си представим какво е мисълта, нали, звука е, като кажем думичката, тя върви напред, но съществено е този електрически импулс на мисълта, който тече. И този импулс, мисля, че в определен момент ще бъде разкодиран, ще се създадат модели, по които в някаква степен ние ще бъдем различавани. В този аспект, вероятно, ще има много големи битки. Сега това е точно като Жюл Верн. Може да е смешно в момента и след време да е смешно, но като че ли вървим в такава посока, в която просто технологията ще ни разобличи. Всъщност гласовия потребителски интерфейс не е толкова масов, защото основният проблем е чувствителността на данните. Но като си говорих с познати композитори, които се занимават с това, което е имитация на гласове, те могат да направят каквото си искат и го демонстрират и се очудих чак. Тоест, дори тези чувствителни данни да се намерят достатъчно механизми да се защитават, никой няма да може да ме защити някой да имитира мен, вашия глас, на колегата гласа и вероятно ще има големи битки, но пак да направя извода, че технологията в някакъв момент ще ни разобличава. Както сега вървим дали с GSM и знае с някои приложения къде се намираме и така. Той е един, всъщност той е професионално така наречения цифров отпечатък, с който все повече данни се събират в... Ние щеме или не щеме, присъстваме в уеб пространство с нашия цифров отпечатък. Този отпечатък в някакъв момент ще стане така, ще открепва и част от това, което не искаме да споделяме. И мисля, че така, така да ми да преживим. За да могат и зрителите онлайн да чуват въпросите. Благодаря. Казахте, че едно от качествата е решителност. За да има решителност, трябва да има риск. Според вас, колко голяма е ролята на риска за един предприемач и неговото умение да поема този риск? И едно и също ли е нивото на риска
което трябва да предприемат младите предприемачи спрямо по-възрастните и по-опитните предприемачи? И ако отговорът е не, то каква е разликата и как да разберем кога сме в една здравословна граница? Това въпроса. Втория въпрос, ако от него започна, отговорът е не, да, различна е отговорността, т.е. различен е риск. Всъщност това, което изкача в създанието, не мога да цитирам кой, къде го цитирам, но имаше една такава мисъл, умерен риск сигурно отличава. Такова някъде съм срещал. Но по отношение на това как да се мери риска, нали, за по-млад човек, за човек, как вече напреднал в начинанието си, много е различно, когато отговорността е само една раничка на гърба. Нали, младият човек, който носи отговорност за себе си.